Доброволците охранители от Централната рибнопазваща организация Клон Ястребино започнаха кампания за събирането на средства за заребяването на един от най-големите изкуствени водни басейни на Североизтока – язовир Ястребино. Акцията се извършва за втора поредна година, а самото заребяване ще се направи през есента след трайното понижаване на температурите. През 2017 година извършихме заребяване на язовира, като успяхме да съберем дарения от любители на язовира и от рибари за около 1400 лева. Тази година се надяваме пак да успеем да съберем някакви средства и според тях да пуснем отново амур, малко количество шаран и ако има повече средства, ще направим всичко възможно в язовир Ястребино да пуснем и сом. Събирането на средствата, необходими за закупуването на заребителния материал, ще продължи до деня на пускането на рибата във водите на язовира, който се очаква да бъде определен през месец октомври или ноември. До тогава любителите рибари могат да дадат своята лепта в нарочно поставените в ловно-рибарските магазини кутии за дарения, носещи инициалите на доброволческата рибноопазваща организация. Нашата организация има кутии поставени в Търговище, в Омуртаг, в Попово. Средствата ще бъдат използвани за доброто на един от най-големите язовири в Североизточна България, именно язовир Ястребино. Продължение на години за увеличаването на рибното богатство на язовир Ястребино се разчиташе само на естественото размножаване на наличната риба. През късната есен на 2017 година, след продължително събиране на дарения измежду рибари и природолюбители, язовирът бе изкуствено зарибен. Доброволците охранители от Централната рибноопазваща организация се надяват в техните акции да се включат още повече хора, за да се наложат те като ежегодни.